Файл Save As. Ела да погледнеш и тук. Ето, това е една незаписана програма, натискам File, Save File As и избирам име, което завършва на .cpp. Например, тази програмка ще бъде изпитване по смятане. Изпитване по смятане. .cpp трябва да завърша накрая, винаги. И сега програмата ми е записана. И къде Като натисна F9, тя и ще тръгне. Къде да я запишеш, имаш възможността да избереш, докато я записваш. Ето, сега си избран на десктопа, може да отидеш на друго място на компютъра, примерно на диск C някъде. Значи навсякъде. Да, създай си една папка, в която да си държиш файловете. Моля ви да гасите игрите, да си сядате по местата, да се ориентирате към програмиране веднага. Кой компютър е развален? Беше ли развален преди 5 минути? Моля? Ами значи ползва и някой друг. Работи с някое дете, което има работещ компютър. Моля? Работи с него, помагайте си. Повтарям, школата ни е започнала. Трябва да сте си по местата, да не играете. Трябва да си мислите как да подкараме тази програмка. Това, което съм написал на проектора, не е цялото решение на задачата ви. Задачата ви е: потребителя въвежда две събираеми, потребителя въвежда сбор и вие трябва да проверите дали той смята правилно. Вашата програма трябва да намери дали има грешка, дали потребителя е въвел две събираеми, чието сбор е различен от две събираеми, които дават различен от търсения сбор. За закъснялите да повторя, задачата ни в момента е: потребителя въвежда две числа и въвежда това, което той си мисли, че е сбора им. Вашата програма трябва да изведе дали потребителя е сгафил. Тоест, дали е въвел такива две събираеми, които не дават този сбор. Трябва да намерим стойност на нашата булева променлива различност, защото накрая трябва да я отпечатаме на потребителя. И аз се чудя така каква булева проверка да напишеме за нашата променлива различност. Да, закъсняваш. Тичай и бързо.
Колко от вас са готови? Това не е много хора. Това, което трябва да се провери в тая програмка е дали едното събираемо плюс другото събираемо, дали имат нещо общо с сбора. Да, обаче тук не написах никой от тия знаци. Никой от тия знаци не написах и може би бихте искали, ама не дейте се още, да ми подскажете кой от тия знаци да напише там. Ти имаш предположение също, така ли? Кой е знака, който искаме да проверим? Удивително равно е знака, с който проверяваме дали две неща са различни и точно това е, което искаме да проверим в случая. Искаме да проверим дали събираемо 1 плюс събираемо 2 е различно от този сбор, който предполага потребителя. Може да пробваме това, като си пуснем програмката и аз като един добър математик ще сметна, че 47 плюс 3 е равно на ето това число. Какво ще изведе моята програмка? Те различни ли са? Моята програмка ще изведе, че наистина съм сбъркал. Това е малко сложно. Моята програмка печата дали съм сбъркал. Моята програмка отпечата истина, аз наистина сбърках. Ало? Знам какво ви пише. Разберете се дали Делян да каже дали има много въпроси към кода. И аз съм ви питал, имате ли много въпроси към кода. Делян трябва да отговори, аз нямам много въпроси към кода или аз имам много въпроси към кода. Не знам защо не мога да говоря. Делян трябва да каже, аз имам. Моята програмка казва, че съм сбъркал. Я да пробваме някой пример, когато няма да съм сбъркал. Например, това е много трудна сметка, не знам дали всички от вас я знаете. Кажи, младеж. Колко ще е верният отговор на това нещо? Сега като натисна Enter, аз сбъркал ли ще съм? Нашата програмка ще изведе дали съм сбъркал, че е лъжа. Нашата програмка изведе 0, лъжа е дали съм сбъркал. Добре, това е малко странно. Знаеме знака, който проверява дали две неща са различни, но очевидно е, че ни липсва един знак от... че трябва да допълним този списък с знаци, които сравняват две числа и дават булев резултат. Какъв е последният знак, т.е. какво е последното нещо, което би трябвало, което ни липсва да може да проверяваме? Въпросителен равно. Ти предполагаш, че проверка... за какво би било въпросително равно? Проверка дали? Дали са равни? Дали са равни две числа? Добре, значи, девойка, как се казваш? Дени. Теди предполага, че в C++, много ме кефи, че тя прави такива предположения, защото много от вас знаят вярното и не искам да ви чувам вас. Теди предположи как е вярното и тя е близо. Наистина знака, с който проверяваме дали две числа са равни, е от два символа и втория е знака за равенство. Първият обаче също е знака за равенство. За да проверим дали две числа са равни, трябва да напишем равно-равно. Тоест, ако сега аз ви кажа, хванете като предишната програмка да направите, само че не да проверявате дали потребителя е сбъркал, а да проверявате дали потребителя е сметнал правилно. Значи, какво трябва да сменим в нашата програмка? Моля? Удивител на равно трябва да стане равно-равно и вече нашата програмка ще проверява дали потребителя е въвел правилни числа.
Значи аз, например, като въведа 1, 1 и 3, тя ми казва, ами сбора на 1 и 1 не е вярно, че е 3. Обаче ако въведа 1 и 101 и предположа, че сбора е колко? 102, моята програмка какво ще каже? Истина, вярно, вярна сметка съм написал. Добре. До тук си лафиме много за някакви сметки, някакви чудеси и понаучихме някакви неща. Не знам дали... Надявам се, че схващате. Имате ли въпроси до тук? Искам въпроси не защо не ми тръгва програмата, не защо съм дебел или защо този игра. Искам да ми зададете въпроса защо го написахме така, защо нещо не разбирам. Признайте си, има ли нещо, което ти не разбираш? Кое? Бу е нещо, което трябваше да се научи отдавна, поне преди час и половина, защото от тогава насам не сме се разкарали от Бу. Бу е нов тип променлива. Числовите променливи могат да помнят числа. Това е нещо, което ви казах преди час и половина. Помниш ли? Булевите променливи не могат да помнят стойности, които са числа. Те могат да помнят само стойностите истина и лъжа. Та булевите променливи, когато създаваме променливи от тип бул, те ще могат да приемат само стойност истина или лъжа. Та, във вашия пищов вече трябва да сте си записали, че ето с такова редче създаваме булева променлива, такава, която може да е истина или лъжа само. И вече научихме доста знаци, с които може да получаваме булев резултат, такъв, който е истина или лъжа. Всички тези знаци дават резултат истина или лъжа. Други въпроси имате ли? Добре, аз ви вярвам, че сте схванали и до тук. Ако не сте схванали много, по-добре сега да го кажем. Защото сега аз почвам да разправям за науката метрология. Метрологията е наука за метрото. Лъжа ли нещо? За какво е науката метрология? За какво е? Добре, значи метролозите са учени, които много познават и знаят колко е часа. Аз като един виден метролог ще ви кажа, че сега че времето сега е 3:48. Аз да не се базикам пак. Май метрологията не е за това колко е часа. Така, метеорологията е наука за климатичното време и така има някои апаратури, които много помагат на метеоролозите да правят някои разсъждения. Аз искам да ви кажа, че Телерик така е доста богата фирма, той Светлин Наков ви разказваше миналия път и те са поставили в нашата зала тук, не знам дали сте обърнали внимание, има някои устройства, с които може да получаваме данни за външния свят, за метеорологичната обстановка навън. Моля? Не, никой от вас, не знам, може би не сте виждали такива устройства до сега и затова ще ви кажа за тези устройства, с които може да виждаме какво е състоянието на климата. Значи, ние благодарение на тези устройства, които Телерик са сложили в залата, може да разберем, например, дали стойността на булевата променлива валили. Освен това може и да разберем благодарение на тия устройства стойността на булевата променлива слънчево ли е. Знаете ли как се наричат тези устройства и някой от вас виждал ли такова устройство до сега? Значи става дума за устройството прозорец. Ето там има прозорец, там има прозорец. Това е много напреднала технология, която ни позволява да стоим вътре и да виждаме навън. Това е съвременна, модерна наука. Използвайки така поставените прозорци, може ли да ми кажете
каква е стойността на булевата променлива валили? Стойността на валили в момента е false, лъжа. Добре. Може ли да ми отговорите каква е стойността на булевата променлива слънчево ли е? False. Добре. Без да гледат повече навън, метеоролозите са способни да направят някои смели заключения. Те разсъждават, знаейки само тези две булеви променливи, те могат да преценят дали навън, без да виждат повече, нищо повече, те преценяват дали има дъга. В момента според вас има ли дъга? Дъга има, когато вали и е слънчево, в момента не вали и не е слънчево, дъга няма. Добре, има и други... Казвам да не се разсейват, сега трябва да... Има други неща, които метеоролозите, използвайки само две входни данни, само знаейки валили и слънчево ли, метеоролозите могат да преценят дали ни е нужен един свръхмодерен девайс. Знаете ли какво означава девайс? Девайс означава устройство, но ако кажа просто устройство, няма да бъда тъп. Като кажа девайс, звучи по-тъпо, нали? И по-някакво такова интересно. Добре. Става дума за един девайс, който предпазва от измокряне и от слънчасване. Чадър е устройството, което предпазва от слънчасване и от измокряне. Трябва ли ни чадър според вас днес? Чадър ни трябва, когато вали или е слънчево. В момента чадър не ни трябва. Добре? Това ли е единствената възможна информация, която може да получим от прозореца? Случва ли се в някои дни, например, валили т.е. някакви други стойности за валили и слънчево ли е да получиме? Възможни ли са други стойности за валили и слънчево ли е? Каква е друга възможност за валили и слънчево ли е? Кажи юнак там. Каква? Да. Моля? Може едното да е трю, да. Може валили да е трю. А пък? Кажи де. Айде, трябва да изкоментираме случая, когато и двете са трю. Това ли са единствените два случая? Каква друга възможност има? Възможно е валили да е лъжа, а слънчево ли е да е трю. Истина. Това ли са единствените възможни състояния на данните, които получаваме от прозореца? Кажи. Добре, това ли са всички възможни данни, които може да получим от прозореца? Няма друга възможна стойност за валили и слънчево ли е. Добре. Айде да си полафиме сега и да поразсъждаваме. Ей, в тази ситуация дъга ще има ли? Това е ситуацията, когато вали, но не е слънчево. В тази ситуация има ли дъга? Дъга в тази ситуация е лъжа. Трябва ли ни чадър в тази ситуация? Чадър е устройство, което предпазва от слънчасване и намокряне и когато вали, то ни трябва. Добре? В тази ситуация има ли дъга? Добре. А чадър трябва ли ни? Трябва ни чадър, за да не слънчасаме. Добре. В тази ситуация има ли дъга? Това е ситуацията, в която има дъга. Дъга има, когато вали и е слънчево. Добре. А чадър трябва ли ни? Много е кофти да сме слънчасали, а да ни мокри. Така. Добре, аз искам да си спомним какво значише дъга. Дъга значи да вали и да е слънчево. А какво значи да ни трябва чадър? Да вали или да е слънчево. Добре.
Аз ето тук ще напиша едни думички на български език. Коя да е думичката? Много кратка думичка, която я казахме в дефиницията на дъга. Това беше думичката и. И. А пък чадъра пък зависеше от валили или. Или. Затова на чадъра ще напиша или. Добре. Усещате ли, че накъде върват нещата? Ще научим, че в езика C++ също ги има думичките и, както и или. Думичките и, както и или, ги има в езика C++ и изглеждат ей така. И се записва с Shift 7, Shift 7. Това е знак, който може да произнасяме като амперсанд. Така се нарича този знак. И ще се появи, ако натиснете Shift 7, Shift 7. Или е малко по-триково, защото за да появим или, трябва да сложим една вертикална чертичка, която се появява, като задържиме Shift и едно копче близо до Enter. Ето така изглежда или. Или в C++ с две вертикални чертички. Добре, юнаци, знаейки тези неща, айде да направим програмка, в която, понеже моят компютър, да ви го покажа, моят компютър не е вързан към много неща. Той е вързан към тока. Компютъра ми е вързан към проекторите и е вързан и към мишката. Обаче, компютъра ми не може да получава директно вход от прозореца. Нямам USB от прозореца към компютъра ми. Затова ще трябва в новата програмка, която ще направим, потребителя да ни въведе стойностите на валили и слънчево ли е. Окей? Аз предлагам да направите програмка, в която потребителя въвежда стойност на булевите променливи валили и слънчево ли е. А вашата програмка сама намира стойностите на дъга и чадър. Нека тази програмка да се нарича метрология. Забележете, че програмките, които пишеме, не се отсветяват, ако не сме казали на CodeBlocks, че за нас те са CPP-та, т.е. че това е код, който ще правиме. Аз си записвам моя код като метрология CPP. И той вече е цветен и ще може да се пуска след малко, като го завършим. Син, слънчево ли е? Добре. Малко по-късно ще стане и края на нашата програмка. Но до тогава трябва първо да сме намерили стойност за доста нови променливи. Кои променливи трябва да създадем и да им намерим стойност? Трябва да... Ще помоля да не ми отговаряш. Сисълка, младеж? Задавам въпросите на всички останали. Това не е справедливо. Някой, ако ми отговаря много пъти правилно, аз му казвам не дей да отговаряш. А сега, защо така искам да ми отговарят тия, дето бъркат? Можете ли да познаете, що искам да ми отговарят тия, дето бъркат? Моля? Да се научат да чуваме кой как се е объркал и защото много от вас правят една и съща грешка, ако я кажем на всички, че това е грешка, защо е грешка, така е по-хубаво. Тоест, казвайте си, когато имате някакво предположение, дори и то да е грешно. Та каква булева променлива да създам сега? Трябва да създам булевата променливка дъга и булевата чадър. Вече какви стойности да се дадат на тези променливи, аз няма да ви казвам за сега.
На какво е равно дъга? Ще ми кажете вие. Кажи. Добре, значи спомняме си, че дъга има когато вали и е слънчево. Как да напиша и? Shift и 7, Shift и 7. Добре. Айде да пробваме до тук дали програмката ни работи горе-долу логично. Тя не е така завършена, не печатаме всичко, което може да разберем за... Не печатаме дали ни трябва чедър, а и други неща ще се окаже, че може да разберем. Но айде за сега да видим какво се оказва. Например, в момента като въведа, че навън не вали и не е слънчево, моята програмка правилно ми извежда, че навън няма дъга. Дали навън има дъга? Ами, това е лъжа. Ако въведа, че навънка вали, но не е слънчево, моята програмка ми казва лъжа е, че навън има дъга. Ако въведа, че навън не вали, но е слънчево, моята програмка ми извежда няма дъга. Какво остана да пробвам? Да вали и да е слънчево, моята програмка ми извежда, че навън дъга има. Добре, айде да направите код, който да даде стойност за променливата чадър. Това трябваше да го кажа на микрофона. Алекс, помагаш ли с грешките? И долу ти го пише също, очаквах точно. Браво, Янак. Гледай се обаче за напред, само да не споря. Моята грешка е, че слънчево не се създава. Тези знаци са ши, това е знак, който не е слънчево, че означава и. Тоест, програмата се случи на себе. Явно, че няма нещо. Нещо е важно да се случи в проекта. Важно е да се случи, когато дава някакъв. Това е знак, който се ползваме да различим и. Знак, който означава и.
Искам да повторя, че можете свободно да ходите до туалетна, опитвайте се да го правите в почивката, няма нужда да напивате. Другото, което ще да ви кажа е сега за нужда от помощ. Ще идваме да ви помогнем с Алекс и с другите хора, които са готови могат да помагат, без да пречат на останалите. Но ще ви помоля да сте, така да се работите самостоятелно, да се справите с машина. Юнаци,
Юнаци, юнаци. Ололололололо. Аз се надявам, че имате вече вернички нещица. С голямото изкърбие да ви съобща, че изчезна, безследно изчезна и не може да бъде открита ето тази шапка. Ще се слушаме ли, юнаци? Аз предлагам, ясно е, че потребителя се интересува от стойността на това дали му трябва чадър. Това е нещо, което трябва да му покажем, обаче някои от вас се опитаха да показват това, преди да са му намерили стойност. Ясно е, че трябва да намерим някаква стойност на чадър и тя трябва да зависи от какво може да зависи тази стойност. Слушам те! Слушам те, девойка! Добре, какво да напишем между Валили Слънчеволие? Какво да напишем между тях? Моля? Две прави черти означават или. Абсолютно права си. Чадър ни трябва когато вали или е слънчево. Айде да пробваме нашата програмка сега. Когато вали и е слънчево, ни трябва чадър и има дъга. Окей? Когато вали, но не е слънчево, няма дъга, но ни трябва чадър. Тая програма за да става малко объркваща, затова ще сложим едни така учтиви текстчета за потребителя. Дайте да сложим, например, един въпрос към потребителя. Какво да го попитаме сега? Кажи, Юна. На 13 ред написах или. На 13 ред написах или, защото знака за или са две вертикални черти. Две вертикални черти се появяват, когато на клавиатурата си натиснем Shift и знакчето близо до Enter. На някои клавиатури там е нарисувана наклонена черта и права черта. Ние, за да изкараме изправена черта, трябва да натиснем Shift и тогава да натиснем това копче. Извинявам се, тук нещо друго ми излезне. Така, Shift и наклонената черта близко до Enter появява вертикална черта. Две вертикални черти означават или. Моля? Кода, който имаме до тук, не е достатъчно ясен за потребителя, защото потребителя въвежда две числа, две булчета въвежда, две еднички или нулички, извеждат му се някакви други две, това не е много учтиво. Айде да направим едно тестово отпечатване, с което сега ще кажем на потребителя. Въведете дали вали. Това не е ли учтиво? Сега потребителя ще знае какво трябва да напише. Юнак, би ли си взел каквото изхвърли и да излезеш за 10 минути извън залата? Благодаря ти. Ти имаш тези две черти, за да се появят тези две черти е полезно да си ме слушал. Ето виж, че всички покрай тебе ги имат. Две вертикални черти, т.е. или се появяват като натискаме Shift и докато натискаме Shift, натиснем едно копченце близо до Enter, на което е нарисувана наклонена, а и вертикална черта. Добре. Какво учтиво текст ще да напишем за потребителя ето тук? Cout, въведете дали е слънчево.
Айде да пробваме нашата програмка. Тя не стана максимално учтива, но все пак е по-добре. Какво съм сбъркал? Ако кажем, че не сме хитри и не се усетиме каква ни е грешката, поглеждаме си грешката и тук вече си е написано. Грешка. Очаквах точка и запетая преди следващия ред. Тук съм изтървал точки и запетая. Я да видим, имам ли други грешки? Да, пак същата грешка имам, само че съм я направил и на този ред. Я да видим сега дали ще ми тръгне. Опа! Въведете дали вали. Не вали. Въведете дали е слънчево. Айде да кажем, че е слънчево. Добре. Все още изхода на програмата ни е много неучтив. Какви учтиви текст чита да караме програмата ни да извежда, така че потребителя да разбира какво вижда като резултат. Само това ли се сещате? Дайте предложение. Какво? Ето тук извеждаме нещо на потребителя. Не трябва ли да му кажем какво му извеждаме? Какво да напишем, за да обясним на потребителя какво му извеждаме? Значи, какво да напише сега като програмист? Ти предлагаш да напиша cout, по-малко, двойна кавичка, има ли дъга, добре. И сега остана много малко нещо да се барне на програмата ни, за да бъде максимално учтива. Добре, хубава идея. Слагам точки и запетая. Това ли е всичко? Владеш, какво ни липсва? Дигаш ръчичка. Сещаш ли се какво ще трябва да отпечатва нашата програма? Моля? Хубаво, че ти подсказват. Аз не ги чух, че ти подсказаха. Обаче ти подсказват идиоти. Слушай, тия дето подсказват вярно. Я пробвай ти дали не можеш да си подскажеш сам правилно. Моля? Дъга вече го отпечатахме на потребителя. Какво остана да му отпечатаме? Я виж. Моля? Кажи. Добре, къде да отпечатаме на потребителя текста? Айде, аз ще ви предложа някакви варианти и вече ми казвайте дали грешни места предлагам. Грешно ли ще ето тук да отпечатваме cout чадър трябва ли ни? Ако сме сложили това отпечатване тук, какво ще се случи? Какво ще се покаже на потребителя? Ще покажем първо стойността на променливата чадър, т.е. ще покажем намерения резултат трябва ли ни чадър и чак след това ще покажем учтивия текст. Добре, значи не му е тук мястото на този ред. Тук хубаво място ли е? Под чадър. Тук значи. Под cout чадър. Айде, аз продължавам се правя на тъп. Тук грешно ли е? Тук е грешно. Тук грешно ли е? Тук мислите, че е грешно. Айде да пробваме дали е грешно. Въведете дали вали. В момента не вали. Лъжа. Въведете дали е слънчево. Айде да се престорим, че е слънчево. Въвеждам истина. И сега казвате, че ще излезе зле. Така ли? Не е така. Има ли дъга? 2.0. Лъжа. Лъжа е, че има дъга. Чадъра трябва ли ни? 2 точки. Сяде. Бреде, значи тук е трябвало да сложим cout, така ли е? Пък вие казвахте, че трябва да го сложим тук. Ако го сложим тук, грешно ли ще е? Значи е окей да го сложим тук или тук. Окей ли е да го сложим и на двете места за всеки случай? Айде да пробваме тази програмка. Въведете дали вали. Вали. Въведете дали е слънчево. Слънчево е.
Има ли дъга е истина. Чадър трябва ли ни? Тук някаква тъпотия се случи. Добре, значи толкова много сиялти вече не е на добре. Има едно последно нещо, което метеоролозите могат да съобразят. Това беше грешка. Има още едно нещо, което може да преценят метеоролозите, знаейки само данните за валили и слънчеволие. Това е интересно, мога да прецениме като метеоролози. Мога да прецениме стойността на променливката сухо ли е. Вие какво мислите по темата? В момента сухо ли е? Извиняйте. Така. Какво викате в момента? Кой беше момента? Това ли беше сегашния момент? Какво казвате? Сухо ли е в момента? Абе, някакво калаво, ама засъхва. Айде ще го пишеме, че е сухо. Някакво мизерно, ама не е да кажем наводнение, нали? Добре, сухо ли не е добър пример, защото то се оказва, че е някаква междинна променлива. Може не само да истина е лъжа, а някакво такова междинно. Айде да се разберем, че е сухо, когато не вали. Значи, погледнете какво викате за сухо ли е. Трю. Добре, в този случай, дето имаше и дъга, и чадър, всичко беше страшно. В този случай сухо ли ще е? Що ми казвате трю? Някои от вас казаха трю. И не, в този случай няма да е сухо. Съгласни? В този случай? Този случай е същия като първия, защото то сухо ли е зависи само от валили, пък валили има една и съща стойност. Окей? Последно в този случай. Моля? Добре, има ли българска думичка, която използвахме, за да кажем кога е сухо? Сухо е когато не вали. Ето тук ще напиша не. Това е българската думичка не. И тя е малко по-специална от българските думички и така също и или. Думичките и или имат малка разлика от думичката не. Защото какво има общото? И двете думички ги използваме в някакви булеви изрази. Имаме някакви истини и лъжи и получаваме друга истина или лъжа. Тоест, някакви булчета като имаме, може да използваме не, може да използваме и, може да използваме или. Виждате ли нещо различно на не? Защо остана за последно? Какво му е по-различно от и или? Кажи на рък. Моля? Едно от тях? Какво викаше начин? Да, има само едно и какво е това само едно, което ще трябва? Добре, получи своето време, дай чуем това младеж. И аз не искам да питаш, аз искам да поразсъждаваш и да ми отговориш нещо. Младеж, ти виждаш ли някаква разлика между и или и пък не? Какво му е специалното на не?
Кажи, юнак. Значи, не го използваме в изречения, като изречението, например, сухо ли е равно на не валили. Малко се разшумяхте, а гледам и, че се биете. Не дейте да влизате в интернет, там е пълно спорно. Ужасно е наистина, не дейте да влизате в интернет. По-добре играйте игри, тогава само ще ви пребия. Юнак, ти искаш да ми отговориш на въпроса ли? Алекс, дигаш ръка, какво искаш да ми кажеш? Разликата между и или, разликата им с не, е, че не го използваме в изречения, в които само едно нещо, само едно булче му взимаме неговото противоположно. Значи не го използваме за да вземем противоположното на единствено булче. Докато и, както и или, го слагаме между две булчета. Значи, когато ще използваме не, трябва да посочиме само едно булче, на което да вземе неговото противоположно. И така е и наистина в случая. В момента даваме на сухолия стойността, която е равна на не навалили, само на една болева променлива. За да запишеме не в езика C++, трябва да напишеме знака удивителна. Когато напишеме удивителна, т.е. не преди едно булче, ще вземем неговото противоположно. Чакайте, че моята табличка съвсем да се съсипва. Така. Ей, тази част ще оставям видимо от моята табличка. Оставям ви да помислите какво трябва да допълним на кода, така че от въведените валили и слънчево лие да успеем да намерим за потребителя и стойността на променливата сухолие. Напомням ви, че сухолие трябва да получи стойност противоположното на валили.
това. Надяваме, че е на долетял на правилното място. Ами не, аз се вършим да разбера се една програма, която Има ли първокласник готов с проверката сухолие? Първокласник. Има ли второкласник готов с проверката сухолие? Има ли третокласник готов с проверката сухолие? Ти одак си третокласник, така ли? И мислиш, давай да видим какво направи. Добре, имаме третокласник готов с проверката сухолие. Ела, моля те. Хайде да си сбърква, ще помага. Скачи да напишеш тук. Давай! Сега мога да видим. На правилния ред си. Тук ли ще? Друга дали искаш да пишеш някъде? Значи Моля? няма сухолие. Айде да създадем сухолие. Вижте го, младежа, първо си погледна дали имаме промени в сухолие, защото не иска да я създаде втори път. Ако нямаме, ако имаме, не трябва да я създадем втори път. Ако нямаме, трябва да се я създадем. Добре, младеж, създай променливата сухолие. Тя я създаде и сега трябва да и, какво трябва да направим с сухолие? Да и намериме стойност. Добре, каква стойност да дадем на сухолие? Сухолие е равно на... Сухолие от какво зависи? Дали вали? Само от валили. Прав си. Значи, какво да напишеме сега? Удивително валили. Давай смело. Добре. И той не е смотан като мене да си пропуска точки и запетая, защото си написа точно. И накрая ще отпечатваме някакви намерения резултати. Сял там. Сухоли. Сухоще. Сял. Ти си на мнение, че се правилно нищо. Мисля, че съм готов. Мисля, че съм готов. Добре. F9. Това ли е всичко? Я да видим дали бачка. Дали вали? Въведете дали вали. Ако вали, ако не е слънчево, тогава има ли дъга е лъжа, че дълтрябване ни е истина, сухолие е лъжа. Добре, юнак, дай да я пробваме за друг пример нашата програма.
Въведете дали вали. Не Дали вали. вали? Лъжа. Това беше примера, който не пробвахме. Ако не вали, тогава я да видим дали ще е. Сега сухо е истина. Браво, Янак. Програмирал ли си преди? Да. Браво, сядай. Кажи, Янак. Айде да пробваме някои грешни програмки да направим. Аз ще ви предложа варианти как да сбъркаме, как да направим код, който няма да реши нашата задача. Извинявай, ще си трябва да излезеш и да се обадиш. Да, сега трябва да излезеш и да се обадиш и да си извиниш на родителите. Лъкнахме ли? Добре, юнаци. Една възможна грешка е, например, да напишеме тук някоя променлива грешно. Каква грешка ще получиме сега, като съм сбъркал как се казва една от променливите? В този случай компютъра ни дава грешка SUHOIE was not declared. Добре. Такива грешки си оправяме, като гледаме къде сме написали някоя променлива грешно. Сега нашата програмка пак тръгва. Друга грешка, която ти си направил, нали така? Ти имаш една грешка, ти много късно даваш стойност на променливата SUHOIE. Трябва да дадем стойност на променливата SUHOIE преди да я отпечатаме. И това, което нашия юнак ни подсказа така е, че трябва да имаме такова реч, че написа младежа и сега SUHOIE ще получи смислена стойност. Окей, юнаци? Аз мисля, че си пропуснал този ред. Не ти ли е това грешка? Дали ти е преди или след отпечатването? Трябва да погледнем, що така, обаче аз съм сигурен, че можеш да си намериш грешката и сам. Добре, юнаци. Айде да се захванем с последната ни задачка, може би, за днеска. В нея, естествено, ще мина да помогна на тези от вас, които не са... Ще мина да помогна на тези от вас, които имат някаква грешка. А сега само да ви кажа задачката за готовите. Следващата задачка е потребителя въвежда едно число. Вашата програмка трябва да изведе истина или лъжа. Дали числото е между 100 и 200. Окей, юнаци? Потребителя въвежда едно число. Това означава, че ще трябва да ни схинне някаква числова променлива, нали така? И вашата програмка трябва да му изведе истина или лъжа. Тоест ще трябва да има някакъв булев резултат и да го покажем на потребителя. Да, направете нова програмка, която може да я късите в интервала ли е. И направете в нея потребителя въвежда едно число и вашата програмка извежда дали то от 100 до 200. Но казвам, следващата ви задачка е да направите
програмка, която потребителя въвежда едно число и вашата програмка извежда истина или лъжа, дали числото въведено от потребителя е в интервала от 100 до 200. Аз предлагам да кръстите вашата програмка в интервала ли е .cpp. Тези от вас, които са готови с програмката, да си подкарат програмката от проектора, следващата ми задача е проверка дали едно число въведено от потребителя е в интервала от 100 до 200. Следващата задачка, след като сте подкарали това от проектора, е да направите програмка, в която потребителя въвежда едно число и тя извежда истина или лъжа. Отново не ме слушаш, младеж. Извиняй, младеж, казвам, помолим да кажа условията и да не слушаш. Потребителя въвежда едно число и вашата програмка трябва да изведе дали то наистина е по-голямо от 100 и по-малко от 200. Това означава то дали е в интервала от 100 до 200.
Моля? Слушайте. Това, което знаеме за програмката е, че потребителят трябва да ни въведе едно число, затова очевидно трябва да имаме числова променлива, нали така? Аз предлагам числата, които са въвеждани от потребителя. Ако нямате как друго яче да ги кръстите, ами кръстете си ги вход. Променливата вход, както казахме, потребителя и въвежда стойност, затова пише син по-голямо вход. Ясно е, че нещо булево трябва да провериме.
Затова ще е хубаво да си имаме булеви променливи. Една от тях е тази, която трябва да отпечатаме. Най-добре да я кръстиме в интервала ли е. Отново ви моля, когато ви се ходи до тоалетна, да отивате смело натам, а да не ме питате. Алекс, говоря на проектора. Да слушайте ме, юнаци. До тук дадах някакви жокери. Ясно е, че накрая трябва да отпечатаме стойността на булевата променлива в интервала, която някак си трябва да е получила стойността си. Ясно е, че потребителят пък трябва да ни е въвел числовата вход. Числовата променлива вход. Сега някои от вас могат да се справят без да имат повече булеви променливи, обаче аз ще ви посъветвам, аз ще направя едно така ще ви насоча към едно доста дълго решение, което си има своите така, много е лесничко. Аз ще си създам, освен булевата променлива в интервала ли е, има някои от вас, които след малко ще ме питат защо не разбират и какво правим. Юнаци, вие се биете на третия ред. Извинявайте, бихте ли спрели да се разсевате и да ме слушате? Аз наистина нататък ще ми е по-лесно, ако не се повтарям. Айде да се слушаме. Ясно е, че трябва да сме си създали булевата променлива в интервала ли е. Аз си я създадах с грешно име и щях да имам по-нататъка грешка, ако не съм внимателен. Но аз предлагам да имаме не само нея, аз предлагам да имаме и булевата променлива по-малко от 100. В нея ще си запомня дали въведеното от потребителя число е по-малко. Това не ми пука, извинявам се. Какво ми пука всъщност? По-голямо от 100. Така. Добре, хубаво е да имаме и друга булева променлива и може би се досещате вече коя ще е тя. По-малко от 200 е другата булева променлива, която би ни била полезна. Добре. Сега обаче си утроихме проблема. Сега вместо да трябва само в интервала ли е да намерим стойност, сега трябва да намерим първо на по-голямо от 100, по-малко от 200. Но това мисля, че е лесно. Вече правихме такива речета, в които една булева променлива приема стойността дали нещо е по-малко от нещо. Помните ли, че в една друга програмка имахме... Вижте какво редче имахме на времето. Ей, такова редче имахме, нали? Сега не може ли да напишеме? Не ни ли трябва да напишеме почти същото редче като това? Малко се притеснявам, че си цъкате по компютрите. Вие дори да програмирате си пречите в момента, защото не трябва в момента да програмирате. Да, не трябва да го пишете. Ами, защо? Защото трябва да правите нещо друго. Какво трябва да правите, докато аз говоря? Да слушате, да гледате, да. Трябва ми вашето внимание. Аз искам да си събера голяма купчина за внимание. Те е такова рече, дайте да напишеме. Какво рече да напишеме? На коя променлива ще й дадем стойност, дали е... В интервала ли ще й намерим стойност след малко? Дай сега да намерим на по-голямо от 100. На по-голямо от 100 как да дадем стойност? Кое трябва да проверим дали е по-голямо от 100? И какво да напишем, за да проверим дали вход е по-голямо от 100? И знака за по-голямо. Ето след такова едно редче, нашата програма ще е намерила дали въведеното число, въведената стойност за вход, тя дали е по-голяма от 100. Добре. Може би се сещате пък какво редче трябва да напишем за по-малко от 200. Тихо де. Айде, това рече ще ви оставя да го напишете вие. И след това вече идва интересната задачка, какво пък да напишем за интервала ли е.
Знаете ли защо? Знам, че ти пречите на тебе. Един от вас е започнал пръв, той може да каже повече си извинявам, и аз също трябва да си извинявам, защото той един е започнал, че вие трябва да не реагира, трябва да каже спри. И той да не обръща никога. Но вие и двамата си били. Извинявай, не ме разбираш. Ти не отговаряш. Двамата трябва да не си обръщате внимание. Евентуално, ако седне някой просто ви досажда какви отклика, може да ви каже. Аз мисля, че двамата си се заяваш. Младеж, не е работа да присмисваш от човека. Ако си получиш каква програма трябва да направиш.
съвместимо. Не, трябва да помислиш, че може да го направиш, това трябваше да не си Ехо. По-малко от 200 е лесно да му дадем стойност. Ясно е, че булевата променлива по-малко от 200 трябва да приеме стойност истина, ако въведеното от потребителя е по-малко от 200, нали така? Аз на грешното рече пиша, ще да дам тази стойност за променливата в интервала ли е? Алекс! Говоря, окуражи юнаците да млъкнат. Аз викам да дадем стойност на по-малко от 200 и това ще е стойността дали вход е по-малко от 200. Съгласни ли сте? Ти така ли си го написал инак? Добре. По-интересно е за в интервала ли е каква стойност да напишеме. Ти имаш някакво предположение? Слушам те. Това обезмисля да имаме... т.е. ти предлагаш да напише ето това. Какво да напише сега? И, значи Shift и 7, Shift и 7. И сега? Точно така, юнаци. Защо? Защо това има някаква логика? Защо това е, може би, вярното? Я дайте да го пробваме. С какви примери трябва да си пробваме нашата програмка? Трябва да пробваме нашата програмка и с вярни, и с грешни, за да видим, че тя извежда правилния отговор, какъвто и да е той. Ето, например, ако потребителя въведе 56, какво трябва да изведе нашата програмка? Нашата програмка трябва да изведе лъжа 0. И тя наистина изведе лъжа. Браво на нашата програмка. Ако потребителя ни въведе 125, нашата програмка трябва да изведе истина. Защото 125 наистина е в интервала от 100 до 200. И нашата програмка показва истина. Има някои от вас, които в момента май се опитват нещо да програмират или да си говорят. Спрете! Това ли са всички примери, които трябва да пробваме с нашата програмка, за да сме сигурни, че тя работи винаги? Хубаво е да пробваме и с число над 200. Например, числото ето това, то е над 200, то не е в интервала и нашата програмка трябва да изведе какво? Лъжа. И наистина нашата програмка изведе лъжа. Това идиотско число, дали е в интервала от 100 до 200, ами това е лъжа. Добре, юнаци, браво за това. Аз създадах променливките по-голямо от 100 и по-малко от 200, за да ни е по-лесничко. Но някои от вас успяха да се справят и без тях. Тоест само ето на това редче, вместо да пишат по-голямо от 100, тази булева моя променлива, си написаха тази стойност, която тя така или иначе е получила. Да написаха някаква проверка, която да провери дали числото е по-голямо от 100. И вместо пък тази булева променлива, която също не ни трябва да я имаме, пък написаха друг булев израз. И така програмката ни стана доста по-малко редове код. Айде да пробваме наистина такива малки проверчици да напишеме тук, че да провериме точно това, което ни трябва. Кажи, юнак. Ти предлагаш първото нещо, което проверим, да бъде дали 100 е по-малко от вход. А второто е очевидно и не ми го казвай. Нека да оставим другите да помислят какво трябва да напишем и на това местенце. Така че пак да ни бачка програмката, оставям ви да помислите да си я направите самички. И сега ще обикалям да помогна на който има нужда от помощ. Имаш предположение какво да напишем.
Трябва да не ползвате. Вата си я ползваш само за украса. Пърдиш пред запалка, защото си долна от качалка. Устата ти мерише на булфон слушалка. Но не само ти си тъп, нали си имаш тутка. Тя е проста жена, която се тутка. Ти си бавен, задавен, изоставен и забравен. Щото не си забавен, а си прост и си равен. Нямаш мото, пускаш тото и вечер като спиш падаш от леглото. И това е защото си на коня капака и меришеш ми на предето във влака. О, колко си прост и има ли смисъл с теб да говоря? О, колко си прост и има ли смисъл
долу, о не. О, колко си прост, има ли смисъл? О, колко си прост, има ли смисъл? Какво да напишем тук? Това е очевидно. F2. Алекс, опита ли се да ти помогне? След школата ще гледам да ти помогне. Кажи. Аре, някои от хората, които така не си я бяха направили задачката първоначално, ти ли ще ни предложиш какво да напишеме? Моля? 200 да сложим така. 200 по-голямо от вход. Добре, тази програмка също ще работи и е така доста по-просто от предишната, има по-малко променливи. Ако въведем, например, 51, извън интервала е 155 е в интервала, 200. Добре. Някои от вас пробваха да напишат нещо ей такова. Искам да го изкоментираме и да поразсъждаваме дали е вярно. Кое? Защо това не е вярно? Можеш ли да обясниш защо работи грешно? Какво прави компютъра, че да получи грешно? Слушам. Слушам. Моля? Да разбирам ли, че ако тук напиша по-голямо, ще стане вярно? Що бе, математиците точно така се пишат. В част по математика, това ако го напишете перфектно. Кажи, Юна. Ти предлагаш да напиша това. Така ли? Правилно ли те разбирам? Това ли предлагаш? И пак да попитам, какъв му е проблема на този прекрасен математически запис? Защо това... Добре ли, това не е отговор. Аз задавам въпроса, защо този... Какво му е грешното, когато пишем това на C++? Можеш ли да обясниш? Юнаци, това, което се случва, като направим така, е, че компютъра хваща и смятва първо този знак. Какво ще сметне като погледне този знак? Той ще намери някакъв резултат, нали? Дали въведеното е по-голямо от 100. Айде да кажем, че вход е 150. Тогава, ако вход е 150, това каква стойност ще има? Каква стойност е селекнатото, ако вход е 150? Трю, нали така? И това трю, след това го сравнява дали е по-малко от 200. Ега ти въпроса, трю по-малко ли е от 200? Разбрахте ли какво се случва в такава програмка и защо тя не ни кефи? Точно сега ли? Да. Айде след... Един човек не може да му тръгне. Не знам дали това е. Добре, значи това не е готино, това няма да стане. Бъдете наясно, че знаците, които използваме, очакват да работят с неща от двете си страни. Okay? Тия знаци не очакват да ги използват така сложно математически, като 100 по-малко ли от 100, по-малко ли от 200, по-малко ли от нещо друго. Това няма да ни бачка. Не мисля, че... Какво искаш да ми кажеш? Моля! Бе, на мен се вижте така. Добре.
Следващото нещо, с което искам да се захванеме и ще го продължим вкъщи, е задачка, която проверява дали число, въведено от потребителя, е извън интервала от 100 до 200. Повтарям, потребителя въвежда едно число, вашата програмка трябва да изведе дали той е извън интервала от 100 до 200. Сега, условието на задачата ни ще я повтори този юнак, който ме слуши. Защо не знаеш условието на задачата? О, той е направил задачата вече. Добре, това е похвално. Ти знаеш ли условието на задачата? Аз знам, че ти знаеш условието на задачата, защото ти слушаш. Ти ли си ми проблем? Нали? Това радваш. Добре. А ти продължаваш да не ме слушаш обаче. Не знаеш каква е задачата обаче? Задачката, с която сега искам да се захванем, е потребителя въвежда едно число, изведете истина или лъжа, дали то е извън интервала от 100 до 200. Не е много просто, айде да пробвайте някакви неща, помислете го. Тук чувам предложението да написвам условията на задачите на дъската, обаче това няма да реши проблема, че не ме слушат някакви хора. А не мисля, чуйте си задачката и почвайте да я мислите. Проверка дали въведено от потребителя число е извън интервал от 100 до 200.
отново да ви помоля, значи, аз не, няма нищо да ви моля. Задачката ни сега е да измислиме, да съставите, да създадете нова програмка, която потребителя въвежда едно число и тя извежда дали то е извън интервал от 100 до 200. Това също е доста лесна програмка, като имате този код. Като имате код, който проверява дали число е в интервала, е много лесно да го промените, да проверява дали число е извън интервала от 100 до 200. Има лесен начин да го промените, но всъщност има и друг начин да направите такава проверка. Аз няма да ви кажа никой от двата начина сега. Вместо това, тази задачка остава за домашно. Забелязваш ли, че ти обръщам внимание? За домашно имате 3 задачки. Първата от тях е точно тази. Въвеждат ви едно число и трябва да изведете дали е извън интервала от 100 до 200. Втора задачка ви е потребителя въвежда 2 числа. Чайте, избързах. Първата задачка за домашното ви е точно тази. Като ви въведат едно число, изведете дали то е извън интервал от 100 до 200. Тази задача може да я направите по 2 различни начина. Искам да измислите 2 различни начина. Един много лесен начин е като имате кода, който проверява дали числото е в интервала, може би по някакъв начин да го промените, така че да намират дали число е извън интервала от 100 до 200. Има и съвсем друг начин и един юнак вече там до вратата ми направи другия начин, който може да направите, за да си решите първа задачка от домашното, проверка дали едно число введено от потребителя е извън интервала от 100 до 200. Втора задачка ви е, потребителя въвежда 2 числа. Вашата програмка трябва да изведе дали те са на разстояние 1. Примери за тази задачка. 5 и 6 са на разстояние 1 от друго, нали? 8 и 7 също са на разстояние 1. Но, например, 3 и 5 не са на разстояние 1. Това е вашата втора задачка от домашното. Трета задачка е въвеждат ви 3 числа. Изведете дали те са подредени по големина. Например, в намаляващ или нарастващ ред. Ще ви дам примери по тази задачка. Числата, например, 100, 10, 7 са подредени наистина. Те са подредени в намаляващ ред. Окей? Например, числата пък 3, 4, 5 са подредени. Те са подредени в нарастващ ред. Числата, например, 5, 108 не са подредени. Те са разбъркани, нали така? Значи вашата програмка трябва да извежда дали числата са подредени, независимо дали е в нарастващ или намаляващ ред. Добре? Тези от вас, които се справят с тези 3 задачки от домашното, да ми ги пращат смело, или пък ако имате някакви трудности, може да питате във форума, но ви моля във форума трябва да не поствате и да не искате целия код на задачата. Може да искате да задавате някакви въпроси, къде ми е грешката, какво сбърках. Виждам, че имате някакви въпроси и с радост ще ви отговоря. В момента трябва да изчакате. Благодаря, че чакаш. Когато сте готови с домашните си, ще се радвам да ви ги пращате, за да ви дам още домашни, ако имате желание. Ами в форума и на други места на сайта на Телерик Академията е написан моя имейл. Да пращате ми задачки на мейла ми, гледайте си видеото от днешния, от миналия урок, правете си програмки, пратете ми домашното, питайте ако имате нужда от помощ. И сега ще мина, който иска нещо да му погледне на компютъра, да видим какво е това.